Госпожо, как се казвате вие? Петрана Петрова Василева от Славяни, Ловешко. Кога ви преглеждах аз? На 12 декември. На 12 декември. Какво открихме тук? Камъни в злъчката, киста. А ти за какво дойде тук? Ами за кистата. Така. А тук открихме, че имаш и камъни в злъчката. Камъни в злъчката и бъбриците. Ти знаеш ли, че имаш камъни в злъчката? Не. Дадох ти билката за камъните в злъчката. Какво стана? Направих я, както пише по рецептата, изпълних я и камъните излязоха. Много камъни ли излязоха? Много нещо. Ти ги видя? Да. 3 дена, много нещо. Много камъни? Много. Имаш ли шепа? Много. Добре. Как се чувстваш след тая работа? Много ми леко. Добре ми. Полегна ти? Да. Кистата намаля ли? Кистата намаля. Вчера съм ходила на лекар. Малка е. Мъничка е те. Малка е останала? Да. А тя преди колко беше? 6 на 6. 6 на 6. Да. А сега долу горе? Ами някъде 2-3 нещо сантиметра. 2-3 сантиметра. Значи повече от половината? Да, да. Малко е останала. Ще да я излекуваме. Няма страшно. Добре. Ами аз много ти благодаря за този запис. Ще го пускаме на хората да виждат, че могат да се лекуват кисти и без операция. Може да. Да. Благодаря и аз на вас за помощта.